квадрата е, доста просторна баня има. О, да, наистина доста просторна баня. С туалетна. Ето туалетните принадлежности, има всякакви екстри. Виждам тук явно са четки, пасти за зъби. Да, добре оборудвано определено. Има си чай, кафе, напитки. Достаряването. Момент мини бар, доста добре зареден, който също е включен в цената. Как се прави? Стандартна стая, двама възрастни и две деца. Да. Елате да видите и гледката. Много е красиво. Страшно красиво е. Гледката определено си струва много. Айде към следващата. Да. Тук сега влизаме в една стая, която не знам как точно да опишем, но тя сама говори за себе си. То не е Цял стая, апартамент. двоен апартамент. За две семейства. Имаме огромен хол. Огромен. Да, наистина огромен хол. С минибар, телевизор, който е в стената, но гледката и басейна. Това са двете неща, които мен ме грабват и определено бих отседнал в този апартамент. Искам да ви покажа и спалните към него. Това е изходната врата, входната, т.е. Сега тук отиваме вдясно от входната врата към... Тук има един огромен коридор с гардероби и веднага вляво е банята. Има отделно туалетна, Отделно кабина, Да. и отделно доста приятно джакузи. Ето и душ кабината. Я да видим козметиката каква е. Доста добре е заредена, между другото, с козметични неща. Вау. Да, има такова балсам за бръстене, самобръсначка, дентал кит, шампуани, душ гелове, балсами, сапуни, всякакви неща общо взето. Това е нещо ароматно. Има чехли, халати, всичко. Добре. И сега влизаме в стаята, която е за спане. Едната спалня, Да. две легла, има още една тераса тук, като гледката е идентична. Да, гледката е абсолютно идентична. Общо взето да влезем и да ви покажа и другата спалня, защото пък бързаме. Бързо! Тук не са ни заставили. Другия апартамент. И тук интересното, което ми направи впечатление е, че козметиката е българи. Да. Цък! Цялата, абсолютно всичко. Да, и ето е другата спалня. Видяхте там, че бяха две отделни по-малки легла, които могат да се съберат видимо, а тук вече се едно king size размер, доста хубави помещения, пространства, тераси, гледка. Всичко тук е на много високо ниво. О, да. Има такава люлка като кошница. Але брутална е гледката, красота, зелена, цветя. Това е тази стая, стандартна двойна. Влизаме, да. Тук сме били април месец. Да, абсолютно. И вече има снимки, малко по-различна като... Абсолютно всеки не зареждат. Не като визия, ми като мини-бара с някакви неща. Съвсем разположение. Съвсем стандартна стая. Тук гледката не е много приятна. Гледам. Да, специално при тази стая, нали? Той има
много други, които са от другата страна или по-висок, просто тази става малко такава в страни. Но понеже в хотела има доста гости, може би това е причината да ни покажат тази, но да, ето как изглежда. Хубава, чистичка, прилична свежа стая, широчка. Мини бара. Зареждат го, добре, доста добре даже. Една стандартна двойна стая. Веднага като влезем в ляво се намира банята с туалетна. Виктор сега ли я показва? Да, заредена си е както стандартно, да, абсолютно стандартна стая. Ей, тук имаме гардероб, който е отворен, имаме сейф, имаме зареден минибар, кафе-машина с чай, кафе. И ето така изглежда стаята. Вътре между другото е доста приятна. Да, приятна стаята. Я да излезем да видим. Имаме закрита тераса. Как изглежда тук. Да, терасата е полузакрита всъщност. Не закрита. И явно този басейн е за първия етаж. Хората, които са отседнали на първия етаж. Да, доста приятно изглежда, но в момента е сянка видимо. Най-вероятно в някакъв момент слънцето се обръща и огрява и тук. Така че да, определено е интересен и този хотел. Кремлин палас, нали така беше? Да, ще го напишем. Ние ще го напишем допълнително. Да, стаята е интересна. И така, продължаваме напред. В една стандартна двойна стая. В кой хотел се намираме? В Титаник. Мардан. Да. Палас, сега така. Ни отваря и терасата, която има изглед към басейна и малко море. Така. Да. Да. Общо взето Хотелът е много наистина хубав. От скъпите хотели е. Цените, да, исках да кажа за цените, варират между 4-5 хиляди евро на човек за седмица в края на сезона. Да. Така че представете си юли и август. Ей, тук сега искам да покажем как изглежда самата стая. Това е най-нисък клас стая. Да, това е стандартна двойна стая. Като ето по този начин изглежда самата стая. Ето тук е банята, която е на половината на цялата стая. Огромна наистина. Ще светим ли? Малко е тъмно. Да, но ето тук има джакузи. Ето, супер. Тук има джакузи. Да. Тук е баня. Всичко е злато. Не е злато, но да. Златен. Златисто. И тук е туалетната, отделени са. Наистина изглежда изпипано до последния съвършенство. Да. И
Тези плочки не знам дали имитират Оникс, но са също доста добри. Много е добра стаята. така. А това е най... Тук има някакъв комплект за мъж и за жена. Ето. Може да вземем по един комплект. Айде излеземе. Минибара само да заснемам. Ето, супер добре е зареден. Включено, разбира се, в цената, остане да не е. Това е. И всеки ден се подменя. Да. Така, сега сме в мезонет. Доста просторна дневна има тук. То всъщност е спалня, дневно спалня. Да. Защото до дивана има две легла или спалня, две легла са. Две единични легла са. Тук си имаме веранда със собствен басейн. Да. И то доста голяма веранда, честно казано. Той всъщност е един голям общ басейн за всички, които са тук над тези мезонети. Да. Но наистина много готино. Добре, да покажем банята. Да. То всъщност това е само май тоалетна. Да, това е туалетна. Да, всъщност това е тоалетната. Пак има същите. Между другото тези същите, само да кажем, са Роберто Кавали комплектите. Вау! Ето тук вече е и банята. Ето я, малка е, но то е напълно достатъчно. Айде на втория етаж. Тъй като са разделени с тоалетната, както стана ясно. Какво ни очаква тук? Ето гледката от стълбите надолу. Тук си имаме дневна с спалня. Да, доста голяма дневна. Всъщност абсолютно същото разположението, както и долу. А към спалнята има и гардеробно най-вероятно. гардеробна. Да. Да. Всъщност и от двете страни има гардероби. Да. Няма да видим какво друго има. Тук е туалетната, банята има отделно баня, отделно туалетна. Да, всъщност тук е малко по-различно в тази част. Че тук са в едно общо пространство баня и туалетна. В смисъл те са разделени, но са като в общ коридор. Ето тук си е с вана. Да, много е красиво. Така, тук е баня с туалетна. Влизаме в заедно. двойна. В двойна Делукс. Делукс супериор стая. Стандартна баня, всички знаем как изглеждат вече всички бани навсякъде почти. Да, имаме двойно голямо легло, спалня, едно единично. Матрака обаче нещо не ми харесва. Прекалено е Мек. мек, направо потъваш. Имаме Чакай да едно пробваме спалнята. диванче. Спалнята е по-зле. Иван намачка всички легла. Така, тук си имаме огледалца. Тестал съм на леглата. Имаме кафева, т.е. кана за топла вода с чай и кафенца. Стандартно. И да, тераса с гледка към останалата част на хотела и басейна, който всъщност се подгрява зимата, защото хотела работи и през зимните месеци. И така.
Но първо нека да влезем в банята. Хотелът, в който се намираме е Кулинан, вие сте видяли преди малко от кадрите. Да. Тук за нова година получихме в момента оферта 4 нощувки 10 000 лева. Така че не от ефтините със сигурност, но пък изглежда доста приличен. Тук си има отделно баня, отделно тоалетна. Явно самата стая какво представлява. Моето лично мнение е, че е повече от приличен. Хотелът е наистина доста луксозен, съвсем нов е, отворил е миналата година и наистина е много красив. Ето вижте как изглежда гардероба, дори е нарисуван. Не, има много неща, детайли, които на мен лично ми правят голямо впечатление, даже и пода. Ето така изглежда самата вила, погледнете колко е просторна. Да, доста голяма, може би има над 100 квадрата със сигурност. Много е красиво. Диванче с две отделни легла. Вижте какъв огромен телевизор. Той се направи като видеостена. Този път тук вече има кафемашина, освен просто кана за топла вода. И ето терасата, която си е по-скоро като веранда, голяма, с диван, маса столове и 2 шезлонга. Има 10 такива вили и цените са, да, доста добри. За качеството, което предлагат, е нормално. Влизаме в една стандартна двойна стая. Интересното за хотела тук е, че вече има някакви направени резервации за следващия сезон. Доста е бюджетен, цените стартират от 850 лева на човек за седмица с автобусната програма. Да, тук е само реновирана стаята. Нали, има още някои детайли, които ще се дооправят. Тази зима ще правят ремонт. Ето, за пример, нали, тези лампи няма да стоят такава опънати в този кабел, но да, прави се тази зима ремонт. Най-хубавото е гледката. Нещо, което е много хубаво, да, е гледката. А тук долу е ресторанта във външната си част. Но гледаме към морето, изцяло перфектна гледка. Да, гледката е много добра. И стаята е доста прилична като размери. Има си плаж, има си огромен басейн. Да, хубав хотел, бюджетен и ако искате да резервирате, знаете, трябва да се свържете с нас. И влизаме в стандартна двойна стая, като ето как изглежда банята, с душ кабина, заредена е с душ гелове, шампуанчета, всякакви екстри тоалетни. Имаме голям гардероб, имаме кана за топла вода, кафе, чай, вода, мини бара. Не разбрахме обаче мини бара дали е включен в цената, предполагаме. Ето тук има едно голямо двойно легло,
и едно единично. Тераската е доста семпличка. Мини. Буквално едно столче има само и е с изглед към градината и входа на комплекса. Да. Между другото нещо, което прави много голямо впечатление, виждате ли ето тук тази каштурка, която е за котки. Навсякъде в Турция ги има. И вече излизаме от Палома Грида. Това е изхода. Всъщност и входа. Доста интересен, доста по-различен хотел. В една стандартна двойна стая. На пръв поглед изглежда доста просторна. Да, ето как изглежда банята. Има си всичко по стандарт. Това е един от бюджетните хотели, които ще ви покажем днес, като цените варират от 650 до 1300 евро в в силния сезон. Тук по-специфичното е, че в All Inclusive не са включени алкохолите, които са вносни алкохоли. Да, само турските са безплатни и при морето трябва да знаете, че след втория метър става доста дълбоко. Така, ето как изглежда. Гледката е топ, стаята е супер. Да, тераската е такава широчка, хубава тераса. Да, гледката обаче е много добра. Много е добра гледката. Определено. Тук наистина може да кажем, че има гледка към морето, а не както на доста места се вижда от някой ъгъл на терасата част от морето. Тук гледката е сял към морето. И сега влизаме в апартамент, който е доста голям. Тук има поне едно 60 квадрата, като гледам, може би повече дори. Интересното в апартамента е, че има две отделни бани. Отделно в самата стая си има джакузи. Да. И хол, кухненска част, холна част. Тук има и гардероб даже. Дай да покажем джакузито, е директно в стаята. Тук е баня с гардероб, но там където ти влизаш най-вероятно е. Да, значи, понеже няма карта е малко по-тъмно. Ето това тук се вижда, че са мивките. Помещението към тоалетната. Тук е само тоалетна всъщност. Тук където е банята, в смисъл душ кабината, е и гардеробна. Така. Гледката е абсолютно идентична, защото сме на същата линия, на същия етаж. Просто терасата е 2 пъти по-голяма, да не кажа 3 пъти. Сега влизаме, там виждате ли оня фантом? Това е Иван. Сега влизаме в една стандартна двойна стая. Понеже влизаме последни да снимаме след групата, махат картата и за съжаление няма електричество, за да ви покажем пълния си блясък в банята. Но стандартна баня, общо взето от един тип, както до сега казахме. Гардероб с тоалетка, телевизор, мини-бара ето тук. Той също се е включен в цената, като при всички хотели, дори и да не сме
Само че виждате не е особено много зареден. И след включване само първия ден, след това се плаща обаче. Така ли казвам? Да, значи това съм го пропуснал като информация. Ето леглото. Дай гледката и покажи кой се крие тук. Да. Любчето, здравей Любче! Тук гледката, може би за мен лично е най-впечатляваща. Най-близо сме до морето. Тук е хубаво да отбележим, че след 5-я метър става рязко дълбоко. Плажа е леко каменист. Тук така ли казаха? След 5-я? Да, след 5-я. Защото преди малко беше след 2-я, сега след 5-я. И за всеки хотел е различно. Те хотелите са много близко един до друг, между другото, тези, които посещаваме днес. Намират се в район Сиде на Анталия. И ето така изглежда фасадата на хотела. От преди малко кадрите, които направихме, сте видяли. Басейните също са доста интересно направени, по-разчупени и различни. И така, общо взето е това за тази стая. Продължаваме. Сега ще ви покажем и набързо една семейна стая, като това, с което тя се отличава, че е идентична както предната, само че има една допълнителна стая. Само ли чакайте тук, понеже имаме електричество, да покажем как изглежда банята. Ясно е, нали? Мисля, че не е толкова нужно да се акцентира на банята. Чисти са стаите, видимо банята също така. Ето по същия начин Иван уточни, че просто тук са две стаи на едно място, т.е. един апартамент. Фамилна стая. Има две тераси, гледката е идентична като преди малко, така да. че да продължаваме към следващия. И да покажем как изглежда тази стая. В този хотел намираме се в стандартна двойна стая. Ето виждате козметиката, която е заредена в банята. Ето има тук други такива туалетни принадлежности. Стандартна баня, абсолютно. И ето тук имаме едно по-голямо легло и едно единично. Ето тук има гардероб. Стандартни неща общо взето. Днес хотелите са от по-среден клас, които посещаваме. И една нормална тераска с масичка и два стола. Гледката е много хубава, нещо, което наистина също е важно за доста голяма част от нас, когато избираме място, където да се настаним. Ето така изглежда, изглед към басейн, градина и море едновременно. Това е фамилната стая. Отново от същия хотел. Ето при влизане имаме две единични легла с тоалетка. И ето тук е вече втората стая, където е двойното легло. Това е всъщност най-вероятно семейното ложе. И банята е абсолютно идентична. Изглежда по този начин. Ето има гардероб. Сейф е безплатен на територията на хотела. Вносен алкохол безплатен също така. И интернет, който също е на цяла територията на хотела, е безплатен. Ето тук, близо с тази стая семейна, която снимахме преди мъничко. Така отиваме в една от другите сгради, която се намира ето тук. Непосредствено до хотела, но извън територията има езеро с патици, лебеди и разни други такива пернати, които целогодишно са тук. Както знаете, в Анталия зимните температури не падат под 15 градуса, с много редки изключения да стигнат до 12. Но тук като цяло климата си е средиземноморски, топло е и така. И добре дошли в една по-голяма двойна стая, пак семейна. Тук разликата е, че освен че самата стая е доста по-голяма и обширна, иначе тук е спалнята, тук са две единични легла. Това е стая, която директно излиза към басейна. Ето, това е всъщност основната разлика, понеже тя се намира и на ниво 0. И ето тук е
басейната. И сега, уважаеми зрители, влизаме в стандартно двойно бунгало. Искам да видите доста интересно, между другото, измислена баня и тоалетна. Ето как е направено като разположение. Веднага вляво от вратата се намира, като тук си е мивката, отделно си е банята. Козметиката е брандирана с името на хотела Seven Seas. И ето така изглежда стаята. Има си гардероб, който е огледален. Много е прилично. Така че от тази гледна точка доста добре се го измисля, защото не са инвестирали допълнително в огледала по стената. Да, чехлите също са брандирани. Спести ли са? Минибара също е включен в цената и се зарежда абсолютно всеки ден. Ето, това е гледката и вам ви показвам. Значи това е стандартно бунгало. Стандартно семейно бунгало. Всъщност тук са направени две стаи, които са обединени в една. Ето по същия начин е и банята като преди малко. Ето така изглежда тук. И ето през тази врата се влиза в другата стая, която е абсолютно идентична. Само единствено терасата им е обединена. Ето сега пак ще ви покажа. Изобщо не е обединена даже. Различно. Е почти обединена, айде. Е този хръсталак само ги разделя, но през тревата може да се преминават. И така. Излизаме от тук и продължаваме напред. Така, сега влизаме в стандартна двойна стая. Не е стандартна моя грешка. Но тук всъщност има разтегателен диван, така че могат да са повече от двама. Ето тук е основното легло, по абсолютно същия начин изглежда както преди малко. Ето и терасата. Ето част от нашата група, знаменосеца и останалата част от къмпанито. Да, ето какъв е изгледа от терасата към басейн. Морето се вижда така по-в далечината. Но наистина мястото е много приятно и си струва цената. Това е стандартна стая с двойно детско легло. Family room. Is that family room? Стандарт вид панпет. Да, това е стандартно с двойно легло за деца. Да. С легло на два етажа, иначе е по същия начин. Така, сега тук влизаме в двойна фамилна семейна стая, защото е с две отделни стаи, като концепцията е абсолютно същата. Виждате, по същия начин изглежда като преди малкошните стаи, с единственото изключение, нали, че при някой има разтегателен диван в тази част или двойно детско легло. Ето тук изглежда по този начин, банята е по средата между двете стаи и ето тук е другата стая, като леглата са разположени по този начин, не в вид на спалня. Всяка от стаите иначе си има индивидуална тераса. Тази е с изглед към не знам какво всъщност има там, може би някакъв парк. Тази е с подобен изглед, но все пак има и малка част изглед към морето. Ето, там. И така в общи линии. Има също други доста интересни стаи в хотела, но от апартаментите имам предвид.
но за съжаление няма да може да ги посетим, защото са заети всички. Преди малко се шегувахме, че всички са на скъпото, всички са на лукса. Стандартните стаи са фри. Тук правя едно кратко видео, само за да снимам каква е цената, която се предлага на рецепция, ако дойдете. Разбира се, с агенция излиза много по-ефтино, така че може да проверите в сайта на Belprego Travel, има наистина доста изгодни оферти. Сега влизаме в стандартна Family Room, семейна стая. Ето в началото, още като се влезе, има 2 единични легла. Между другото, стаята е доста просторна, доста приятна. И мини бара, между другото, се зарежда абсолютно всеки ден, напълно безплатен е включен в цената, която... чакай, откъде се това? Ето. Ето какво има в него. Така, гледката набързо да ви покажа с изглед към басейна и останалата част от комплекса. Така, тук влизаме в втората стая, която вече е спалня, едно двойно легло. Малко по-малка, между другото, като мащаб, но е достатъчно. И ето банята, вижте как е малко по-интересна, така разчупена. Също е доста голяма и просторна. И сме да твърдя, че е доста добре заредена с козметика. Така, сега влизаме в стандартна двойна стая. Ето, така изглежда банята. Между другото, прави впечатление веднага, че е доста просторна. Отново заредена по същия начин. Има душ зад кабина, зад стъкло. Ето, тук си имаме гардероб с сейф, който също е безплатен. Чехли, обувалка, си, гъбичка за обувки. Ето по този начин изглежда леглото. Едното, което е голямо двойно, едно единично с диванче, масичка. Няма да повтарям, че е безплатен мини-бара, който се зарежда всеки ден. Ето терасата, на малко по-висок етаж сме и изгледа е по-приятен към басейна и към морето, ето натам. Въпреки че за дърветата не се вижда особено много.